Току-що излита ракетата нагоре. Нека да видим какво ще стане с метеорита. Току-що ракетата изригна. Ракетата изригна и сега я няма. Тя фърля нещо към това. Хора, вижте, хора, вижте. Хора, метеорита пада. Метеорита пада. Хора, метеорита пада. Метеорита пада. Метеорита падна. Той пада, хора, той пада. Какво става? Какво става, мъдафака? Хора, какво става, бе? Какво става, брат? Всичко ще изгърми. Хора, нещо ми става лошо. Какво става, бе? Евента вече е тука, хора! Евента вече е тука! Пада метеорита! Метеорита току-що падна. Какво стана? Ела да видим какво стана. Хора, нещо стана. Ето ракетата и там. Нещо идва, хора, нещо идва. Не ми харесва това. Хора, вижте нагоре. Нещо идва към нас. А какво е Zero Point? What the fuck, отива към лодкейта. Хора, излитахме някъде, хора, това не е готиния сезон. Апдейт е тука! Motherfucker, апдейт е тука! Хора, правим нещо, не знам какво. Нещо става, слърп става, нещо слаб. Нещо стана. Хора, нещо става, мъдафака, нещо става. Буквално, тук ще това изригна. Мъдафака. What the fuck? Какво става, бе, Никола? Брат, тук що буса излетя. Автобус ме горе. Мамо! Не, нещо стана. Please stand up, нещо стана, брат, казвам ти. Хора, нещо стана. What the fuck? Има някаква малка искричка, която идва към мен. Моя фака, бе, брат. Какво става, бе? Това е най-крипи. What the? В момента е нови апдейт, мамо. Да, ела да видиш. Бързо ела да видиш. What the fuck, какво става, брат? Апдейта нещо става, хора, нещо стана. Вижте. Хора, нещо стана. Всички от YouTube, вижте какво става. Лего лама. Мамо, виж нови апдейт, аз съм толкова горд. Отиваме към него, Никола, някъде. Къде сме, бе? Брат, къде сме, бе, Никола, къде сме? Аз правя видео за YouTube, но къде сме? Ето те, Никола. Ето го, Никола. Мамо, ето го, Никола. А ти кой си? Ето ме мене. Ние сме Лего дефолти. Абе, Никола, къде сме, бе, брат? Не да фърлям тия неща. Виж ме мене, брат, Майкъл, Никола. What the f... Имаш мандарини достатъчно. Никола, какво става, брат? По-спокойно. Насякъде е Лего. Майко. Аз не мога по-спокойно, това е най-готиният апдейт. Чакайте, хора, това беше видеото.